Аз също съм сега чувам атмосфера от протеста, да. Колеги, не знам дали се чуваме и виждаме, но това, което се случва в момента пред областната управа в Благоевград е недопустимо. Има бой между представителите на ДПС и протестиращите. Опитват се да изтласкат областният управител Муса Палев. Полицията току-що видях, че отведе един от протестиращите вече. Отново скандирания. Да. Колеги, това, което се случва към този момент е опита на областния управител да влезе на работното си място в областната управа. Както можахте да видите на живо, протестиращите тук успяха да осуетят този негов опит. Стигна се до сблъсъци с полицията. Имаше хора, които вече са задържани и отведени от полицията. Аз така и не можах да разбера дали областния управител успя да влезе в областната управа. Оставаме тук на място. Предлагам ви пак да видим още малко от атмосферата тук в момента.